заседание на постоянната комисия по бюджет, финанси и икономическа политика на Общински съвет Долна Митрополия. Имаме кворум за заседанието. Първа точка от дневния ред е информация за състоянието на безработицата в община Долна Митрополия към 31 юли 2025 година. Кой от вас? Това е във връзка с нашия календарен план и отчетите, които почват на институциите, които са на територията на общината. Първи ще бъдат асоциалните по програма, но те помолиха да се следващия месец, защото тяхното засичане там на някакви техни документи е просто сега края на август месец, да могат да дадат по-актуална информация. Това е във връзка с това, което с нашия календарен план. Въпросите. Приема ли се точката? Да. Приема се. Втора точка. Предложение за приемане на отчет за касово изпълнение на бюджета и сметките за средства от Европейския съюз на община Долна Митрополия за периода януари-декември 2024 по пълна бюджетна класификация. Кой от вас? Предлагаме на вашето внимание отчета за изпълнение на бюджета за 2024 година. Знаете, ежегодно в този период на годината, до края на август трябва да го предоставим. Мина одит от Сметната палата е заверен, без забележки. Подробен отчет с 12 броя справки за него. Ако нещо има да коментираме. Гледам в първоначалната прогноза е 34 милиона и половина някъде, след това уточняване става 44. Тези 10 милиона откъде идват и къде отиват после? Защото гледам, че изпълнението е по първоначалния план, който е. Да, и средства, които не е сигурно, че ще постъпят в течение на годината. Тези 10 милиона също са такива. Те не се планират първоначално, така и този... А в уточнението откъде идват? В уточнението след това откъде идват тези 10 милиона? Конкретика сега... Добре, може после на следващата комисия, да. Защото гледам, че изпълнението е почти там на 90 и няколко тях са 30 милиона. Кредитът, приключихме, беше за... Водния цикъл. Да, Тръстеник, 2972. Той е описан тук, дори да беше получен предходната година и не е залаган на началния план. Гледам и дълготрайните ремонти на дълготрайни материални активи, капиталови разходи и така малко са занижени разходите по тях. Смисъл? Там да спрямо планираното. Някъде към 3-4 милиона ли бяха ремонтите на дълготрайните материални активи са намалени. Тук са и средствата от приватизация, които ние сме разпределили преди. Не, мисълта ми беше в разходната част са по-малко са... От планиране. Да. Те бяха 6 милиона и нещо. Айде, ние малко сме похарчили нещо, но голяма част от тях стои и те се залагат в първоначалния план, после в изпълнението те стоят. Не са изпълнени. А защо така се получава да не бъдат изпълнени? Имаше едни... Лесно е да ги похарчим, трябва, ако има нещо чрезвичайно такова по-сериозно да се наложи да извадим наши средства, няма да има откъде. Иначе има какво да се прави, спор няма. Има къде да се разходят. От тая гледна точка стоят голяма част от тях. Нещо друго? Приема ли си точката? Да. Четвърта точка. Трета. Предложение за приемане на отчет за извършените разходи за сметосъбиране, сметоизвозване, депониране
отпадъци и чистотата на териториите за обществено ползване и постъпилите приходи от такса битови отпадъци в община Долна Митрополия към 31 декември 2024. Бюджета на платниката върви заедно с отчета. Изпълнение на бюджета, виждате, има приложена справка за планирани средства, изразходени. Тук изразходените също са доста по-малко от планираните. Нали така? Значи, тук няма приоритет, ама На заседание са ще звъна с изчисленията КПОС, които от трета-четвърта година остават нали, с ваше решение. Тези, които споделят както Значи, планират се в Да. бюджета, не постъпват по сметка на РИОС, а си остават при нас. И, значи, общо взето, всяка година не изхарчваме всичките. А защо не постъпват по сметка към тях, след като са планирани? С нормативен документ, с наредба на... ДПК промишлите в последните 2 години. Имаме право да ползваме общината, мои ползваме за наши нужди, да отиват в... Да. Но все пак Преди пак имаше ред на ползване, но веднъж като ги приел, пак министър, директор, па не знам си какво, докато сега дават възможност да останат тук и да се изразходват. с много основи ние можем да ги изразходваме с ваше решение, но само по определени дейности. Само за чистота. Само Пак, да. не За можем друго, да ги нали, за заплати или за... За друго не може, те са за чистота. Да. А сега само в това нещо. Тя промяна в ДПК от 4 години. И също, значи, 298 299 почти този камион на Унимога. Те тук Комбинираме да, средства от приватизация са използвани, които не са били заложени в началото. Приемате ли точката? Да. Четвърта, пета и шеста точка са идентични. Да, Става детски въпрос за градини, детските градини, Тръстени, Порехово и село Божурица за разрешаване на групи с завишен брой деца. По норматив са 23, с ваше Да, решение 28. човека и получите заповед на директор още 2 до 28 27, за 28. разговор с това. да приемем, че нали, защото следващите точки са Да. тези са добре, другите Тези са добре, лоши. другите не са, Да нали? приемем, че Да, ама след няколко това години- ще се отрази на След няколко години ще се променят нещата, така че Но ми не се знае, защото има семейства, Еми да които се се надявам, местят, да се крайна надявам сметка. само. по-добре да се запазят училищата в този брой паралелки, отколкото да бъдат пренасочвани насам натам и обезлюдявани селищата. не знам, Да, че напоследък се опитваме да привличаме, значи, специално населението на Горна нараства. Наистина, значи, няколко млади семейства от Плевен си закупуват къщи в Горна Митрополия, много е близо, вече там нещата с водата са оправени, с новата пътна артерия. Горна става едно доста така привлекателно място за живеене, което нали, пък на нас ни е добре, защото в крайна сметка се заселват образовани млади хора, Българи. които създават деца и тия деца да се надяваме, че учат в нашите училища. Сега опитваме се и материалната база подобряваме на училищата, да ги правим по-привлекателни. Относно училищата Комарево и Чукова, тук се забелязва един такъв прогрес нагоре като деца Комарево и Крушовян. Миналата година, ако спомняте, бяха по 33-34 деца, двете вече са по 40. За каквото зависи, ще се опитва да го правим до последно. Нали, всички ние, то не е... Имайки предвид и Крушовен е в близост по принцип и до Гиген, и до Владините, и Комарево близо до Комарево Голянци, близо до там Голянци. също не успяват директорите да дигнат броя от миналата година. И за това смятам, че редно се да документира. А и ти сам го каза, че Да бъдат запазени, защото те като се ликвидират, после трудно ще се възстановят. По-добре да помагаме да сме мащи. Училището в Биволария вече, то е на развалина там, макар и
знаеш нещо, дето не се ползва Така е. и не се поддържа. Ами, Ще разрушава. за жалост тези сгради, министъра, поне до момента, министъра на образованието, който не е разрешава да бъде ползвано. Значи същата работа в България и Това е абсолютно нонсенс. вместо ние да ги стопанисваме за нещо, ние само се опитваме да ги ограждаме, да не влизат, да се самонастаняват и така се решим. Трите точки гледаме Трите заедно. точки заедно. Детската градина Съгласни за ли? завишения Така. брой. Четвърта, пета и шеста Седма, точка да. приемаме. Седма. Формиране на паралелки с по-малко от 10 Това да е ученици. коментира. Горна Митрополия. 8 Ореховица. 9 Ставерци. 10 Божурица. 11 Комарево. 12 Красовени. И без Всичките тръстеник са- и гомо. Да. Ама Да, ще да ви. те само няма. Ние Другите. сляти има само в Марио Шове. Хубаво е да си е там. Да, другите са. Те имат след има умерни всякакви. Добре да се запасят. До 12-та точка. Гласуваме заедно, съгласни. Да. Къде ще е? Така. 13-та точка. Предложение за предоставяне на мандат за гласуване на извънредно заседание на Общото събрание на Асоциацията по ВиК Плевен на 4 септември 2025 година. Предстои заседание на асоциацията. Знаете, че винаги вземат решение относно присъствие, гласуване. Значи, ако искате в И тази така. точка, колеги, да внесем малко яснота в ситуацията, специално в град Плевен, тя се отразява и на Водоларе, на Победа, на Горна Митрополия, на Тръстеник, тъй като ние заедно с Пълен пием от една и съща водоснабдителна група и неминуемо това да се отрази. Сега, вие сте грамотни хора, положението не е розово. Разбира се, не е толкова драматично. Миналата седмица имаше заседание на щаб, който е формиран с участието на заместник министри и така нататък, на който бяха набелязани няколко дейности, които да извършват ВиК, държавата, община Плевен основно. Но аз смея да твърда, че нашата община е най-активната по търсенето и номирането на решение на този проблем. Пак казвам, ние го правим, защото първо сме всички сме българи, жители сме на България и трябва да се помагаме, второ по този начин ще помогнем и на нас самите. Специално за Долна Митрополия да кажа, има проблеми с регулиране на налягането, дори когато дойде вода, по-високите части трудно стига до тях. Сега за тази закъснях, понеже началника ни на района Огнян Иванов е зает с сериозна авария на друго място. Пак нашата община ще стане дума за нея по-късно, но този, който в момента отговаря за Долна Митрополия от Плевен, който се случи, разбрахме се и днес мисля, че и високите части в Долна ще бъдат регулирани и ще получат вода и вече се получава вода равномерно и тук по високото, специално по Околовръстен, защото там е най-сериозен проблем. И тук говоря на твоята пак е Околовръстен. Така че мисля, че там нещата ще бъдат регулирани в рамките на днешния ден до утре. Ще се нормализира подаването в тия части на Долна Митрополия. Паралелно с това, в момента участваме активно и сме водещата сила в почистването на няколко довеждащи канала, които биха могли които ще донесат повече вода в оросителните рол, респективно това ще качи вода в кладенците, които дават вода за Плевен за Долна Митрополия. Така че това също го работим и се надявам в рамките на следващите няколко дни да даде ефект. Къде е Огнян Иванов? На Оряховица се получи супер сериозна авария. Там пък проблема е, че има много вода. Това не е проблем.
В смисъл, трудно се отстранява аварията от понеже да може да се изпомпи водата и те да влязат да залепят тръбата. Водата е страшно много. Това е зона и четвърти ден там изпомпваме вода. Днес намерихме огромна помпа, закарахме я там и мисля, че днес това ще бъде решен проблем. Извинявам се, само че не знам. Ало? Ало? Не. Не хич, ама... При мен водата спира 2 дни след като спрат водата към Долна Митрополия. Имаш вода. Нямам проблем. Най-ниската част. Долно проблемите са там. Най-ниската и се оттича. Около връзното фактически. Там е високата част. Да. Проблема е, когато агриона си отворят да си пълнат пръскачките. И те ги пълнят от пожарните хидранти. Защото става най-бързо. Защото водата е филтрирана, пречистена, няма песъчинки, не задръжва юзите и така нататък. Къде намерят? Моля? Пълнат от крановете. Не, те си имат вътре по закон, те си имат пожарни хидранти, които си е по пожарните изисквания и просто оттам си пълнат водата си. Представите имат при вас има По-големи количества вода. Така че За едни складове. наистина сме предприели мерки и действия. За съжаление бяха изпуснати много години. Това, което казах и аз и Цоновска на тази среща е, че в Плевен нали, сега се създава напрежение, че държавата била длъжна на Плевен, ама Плевен е длъжен на Долна Митрополия, на Долен Дъбник и на Ловеч, защото вододайните зони в Плевен са в тия трите общини. И ние правим каквото зависи от нас. Тук е интересно, че в целия този разговор и дебат по телевизията никой не намества напоителни системи. Да, което е... Да, и основно този, който беше виновен за ликвидацията на каналите и тръбопроводите в общината. Един така активен коментатор и даващ такъв по телевизията. Моля? Да, и коментатор, който дава такъв по телевизията, унищожи реално. Той даже беше арестуван по този въпрос, подведен под отговорност и след това стана голям коментатор и акълчия. Напоителни системи трябва в края на март, ако няма сняг, да подадат вода през Долна Митрополия, през язовир Вълчевец, който също вече не съществува и чийто собственик междинен беше също един, дето дава акъл. Да, по каналите, които също не съществуват, до попивните ями на Победа. Също така и попивните ями, които са под военното училище и така. И след 3 месеца чак ще дойде водата в кладенците. Ние да ги напълним днес, утре вода няма да има. Плевен ще има вода, след като се стопи големия сняг, който не се знае кога ще завали, 3 месеца по-късно ще има вода в Плевен. Проблема наистина е в напоителни системи, но проблема е по-дълбок и тук смея да твърда, че Корнелия Нинова е права. За язовирите. За вецовете. Да, източване на язовирите чрез вецове. Така. И само че тия вецове, като всяко едно ползване на вода, те трябва да получат разрешение. И те са получили разрешение. Който подписа разрешенията? Министъра на околната среда и водите. Защо министъра на околната среда и водите вместо да държи водата в язовирите при условие, че се очакваше, че бъде такова нещо, са разписани количества за вецове, това вече е въпрос, който нали, ние си го задаваме, но не можем да си отговорим, трябва други да отговарят. Защото... Той трябва да бъде зададен в парламента и той да отговаря. Защото ти си много прав, че бяха унищожени, но все още съществуват канали, които и миналата година даваха резултати и режима нямаше да... Защо? Отваряме една скоба. Специално в Плевен извършиха дейности и мероприятия, които при подаване на същото количество като миналата година нямаше да бъдат такъв драстичен режим. За ремонт. Проблемът беше, че не се подаваха и количествата от миналата година, които миналата година бяха за развирчици. И тук се появи проблем. Защото вододайна група Долна Митрополия даваше 1/5 от това, което даваше миналата година. Вододайна група Биволяре дава половината от това малко, което даваше миналата година. И при липсата на водоподаване от язовир Черни 8, от каптаж Черни 8, защото язовир няма, се появи проблем.
Това, което ние правим, като община, разбира се, и с голямото съдействие, аз много се радвам, че община Плевен най-накрая се намериха един сериозен и стабилен заместник кмет по строителството. Калян Кадрински, с него, с ВИК-то съвместно почистваме и едни канали и се надяваме в най-скоро време да решим проблема. Да възстановим количеството, което беше специално от тези две вододайни групи към това, което беше миналата година. Тук отново стои въпроса защо това почистване не ни беше дадена възможност да го направим по-рано от напоителни системи. То въпрос сме го задали, чакаме да получим отговор. Защо не се получи това нещо? Защото можеше да се избегне. Тази криза можеше да бъде избегната. Нали? Пак щеше да има режим, но нямаше да е толкова. Обикновено, като се обърне колата пътища. Не, ви сега, значи, проблема е, че напоследък специално в ВИК секторото, не напоследък, в ВИК сектора, за съжаление, не се работи с планиране и с действия, които да... И тук наистина и управляващите в Плевен в предходните години носят голяма вина, защото сега мога да звучи смешно, но аз ще го кажа, те реално погледнато до преди една година и половина не знаеха, че тръбите са собственост на общината. И това са общински съветници, които са съветници с години. И тук ще отворя една скоба, че община Долна Митрополия през годините е имала последователна позиция по отношение на водоснабдяване. Още 2008 година ние алармирахме общината, аз тогава бях кмет на Тръстеник, и алармирахме, че се задава сериозен проблем с водоснабдяване. Първото населено място, което получи сериозен удар, беше Тръстеник. И тогава поведохме една борба за спасяване на язовир Врушовец. От бюджета на кметство Тръстеник през 2008 година се отделиха, тогава поискаха 15 000 лева от напоителни системи. Кандидатстваха и получиха целево още 36 000. С 50 000 лева трябваше да проектират каналите, които захранват язовир Врушовец. Ние дадохме парите. На 1 ноември 2008 година парите бяха усвоени от напоителни системи. За съжаление, вода не потече. Декември 2008 година, понеже ние сме малко община за размерите на България, смисъл и сравнено с България, и язовира е държавна собственост, както много добре знаете. И Общински съвет Долна Митрополия на 29 декември 2008 година прие една декларация, с която призоваваше всички общини от района да се обединим и заедно да се опитаме да спасим язовира. Единствената община, която се отзова тогава на молбите на община Долна Митрополия за подкрепа, беше община Голянци. За съжаление обаче, нашите усилия се оказаха недостатъчни и язовира е на напоителни системи. Те казаха, че понеже нямат заявки за водоснабдяване, за напояване, те не са търговско дружество и язовира с отпаднало предназначение. Правихме няколко срещи и няколко опити за спасяването на този язовир. Последната среща беше в 2011 година при областния управител на град Плевен, тогава Иван Нов-Киришки, с участието на всички. Ти казваш, напоителни системи има още една институция, която има много сериозно отношение по въпроса с водите. Това е басейнова дирекция. Тогава се взе, аз настоях да се отложи решението, беше отложено заседанието и се направи следващото заседание. Тогава помолих, надявам се протокола да се пази, защото от събирането, тогава предложих да ВИК да вземат язовира. Напоителни системи бяха готови да им го прехвърлят, заедно с
каналите, или да се ремонтират каналите, беше направена пълна сметка, че за пълна рехабилитация на довеждаш канал МБ са нужни 267 хиляди лева към моят период, а за ремонт на малка вицка напоителна система, защото язовир Вълчовица се пълни или по канала М2 от гъбишките язовир, или по малка вицка напоителна система. За малка вицка напоителна бяха 1 20 хиляди лева, нещо от този сорт. Но за канала М2 бяха 267 хиляди лева. И тогавашният директор на ВиК, инженер Митко Спасов, който им също не се споменава като виновник, като един от главните виновници за водната криза в Плевен, смея да го твърда, записва се. Тогава той заяви, затова се надявам да се пазят протоколите от тогава, той заяви, че язовир Вълчовец няма никакво отношение към водния баланс на Тръстеник, Долна Митрополия, Плевен и така нататък, и той не му е нужен. И аз бях подобен, че създавам паника, че искам да имам някакви интереси за този язовир и така. Язовира след това бе подаден на две лица, едното е известно, другото е Сянка. Той го предаде и така, но както каза ти, това е един от хората, които твърдят, че могат да бъдат носители на водната криза. Язовира бе подаден под масата през съдия изпълнител, през един съдия изпълнител. Провалихме първият търг, защото се обадих, разбрах го случайно, обадих се, дойдоха доста хора на търги, те отложиха търга, защото те бяха решили да го вземат за без пари. Отложиха търга, напоителни си внесли някакви пари към кредитора, който го е било в несъстоятелност и иска да бъде продаден. И след това го направиха, че вместо през този съдия изпълнител го присъединиха към друго искане на друг съдия изпълнител и си го продаваха по начина, по който бяха решили по коледните празници. Значи беше Шикеми. Да, по коледните празници. Така, но въпреки, че язовир Вълчовец го няма, съществуват варианти за оводняването на водна зона Биволари. Сега госпожа Цоновска от няколко години, всеки път, когато се става дума за водата, тя повтаря като касетка на Аутореверс, че трябва да се възстановят водните прагове по реката, които задържаха водата. Те са направени не случайно още на времето, са правени от ВиК, за да задържат водата, да подхранват точно тия водоносни хоризонти. Онзи ден на срещата аз повдигнах въпроса. Това е въпрос, който нашата община повдига от доста време и най-накрая се радваме, че на решението, което Министерски съвет взе вчера, това е една от краткосрочните мерки, които са възложени и възстановяване на тия водни прагове. Защото, да ви обясня за вододайна зона Долна Митрополия, Биволари как е замислена. Тя Долна Митрополия е замислена по същия начин. Плавниците, те ги знаете, те са няколко поредици от плавници. Те са разположени така, че от едната страна е терасата на река, от другата страна са тия растителни ровове. Идеята е едно, се подхранват от двете страни, водата се филтрира, по естествен начин се пречиства в земята, тегли се от тия кладенци в черпата и от черпата бива разпределен към Плевен, Долна Митрополия и така нататък. Само че сега, когато е направена корекцията на реката още през 60-те години, реката постепенно се вкопава надолу, защото става по-бързо, тя няма да са изчистени, реката се вкопава и ако се представи, че кладенец, дългото на кладенеца е тук, значи водоносният хоризонт трябва да е тук, но той сега в момента е тук. Има така доста сериозна разлика между дъното на кладенеца и водоносния хоризонт. От друга страна, рововете не са подхранени, последното подхранване на рововете на вододайна зона Биволари. Това е от когато почва след Долна Митрополия към Биволари, последното подхранване на тия кладенци, на тия ровове е било през 2003 година. Сега там е сухо на бъдна. Долна Митрополия бива подхранвана, миналата година беше подхранвана от язовир Горен Дудник, но поради ниските количества на водата в него, подхранването беше така
доста постно. И от тук се получи това падането на дейностите. Но наистина тук трябва да се впрегнат, както и правилно казвате, и да се понесат и отговорностите и напоителни системи, и басейнова дирекция и така нататък, защото всичко, което се случва в водния сектор, основно минава през тях. Какво се научи за някъде? Ало? Да, здрасти. Минаваме ли нататък? 14 точка. Предложение за допълнение към програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 25-та година. Предходно ваше решение беше одобрено за това, ако си спомняте. Да. Ами да пратим заместник кмета и да той днес може да го подпише. С един пункт, вие гласувате тогава предложението. И счетоводителката ми, добре, пращам. И сега Да, пращам. Ще дойде. Да. Сега ще дойде. Да, сега ще дойде. Тук в спомните имаше една такава елипса и изправите с ваше решение купа и сега за тези части рано погледното разделяне. Добре, разбрах. За два имота. Така. Единият път, който са направо ти абсолютно извънка ми, като ще там ще една-два телефона се забавя. Добре. Няма. Да, добре. Благодаря много. Да. Така една хубава новина от Министерството на регионалното развитие, защото се обадиха, че министърът е подписал споразумението ни за ставеци. И почваме да гледам много добровола в ставеци. Така, и още едно нещо, което пак ние го правим само с съседна община, помагаме и на доброволно обхващането на дом, което ще помогне там за район или... Ние го ползваме. Да, но е друга община и така. Така, колеги, само ще говоря с това, кой ще ходи да подпише това нещо, той иска 200 да подпише. Така, приемаме точката. Йончев обяснява. 15 точка, предложение за отдаване на Васил Априлов за монтиране на радиосъоръжения. Той явно изтича, да. То така се го написали. Ще някакъв проект участват и са помолили. Имаше допълнителни точки. И първата е за училище, за детската градина ли беше първата или тази ли е първата? Не. Няма значение, каквото се разберем обаче. Да, видите поред както са модирани. Разчета за капитал. Необходимо е да се подмени помпата на сондажа, който е на площада. Той е... Къде е този сондаж? Както свършва площада. След басейна. Да, след фонтана. Да, шахтата там. Има една помпа, която обаче трябва да се активира. Постоянно, но тя с голям дебит. Истината е, че особено сега, когато има много вода, и тя изхвърля водата и тази помпа ще използваме за друго нещо, тази, която е в момента, а предлагаме една, която е автоматична, която тя си измери според водата. Да можем, защото имаме поливна система, но има да е по-добре. Опитахме се миналата и тази година се опитахме. Не знам, ако се минава сутрин рано, слагаме пръскачките, 10 минути тя изхвърля и после чакаме 40 минути да дойде вода 50. Всичките дървета на площада загинат по това повод, че не са поливни. Тези, които са раздадени по населените места, не има нито една. Айде обиколям за всички населени места, да знаеш, че не казват. Казват. Къде са насадени? Значи в Божурица. Айде, Божурица, добре. Пивовари, в Победа всичките дървета са живи. Айде излез да видиш, че не са всичките. И съм ги видял, че видял си. Тук са едно Имам загинали. 16 точка нещо. Има ли? Има ли в 16 точка нещо или я приемате?
17-та разрешение за формиране на подготвителна група с брой на децата под нормата в Сила Априлов. 9 деца, мисля, Това е че подготвителна беше. група преди първи клас. Да, Да. предучилищна един Както вид. си имаше едно време. Да. И МИТВ е закъсняла с предложението и затова влиза така. Няма нищо нищо да е извънредно. мислила. Такова, знаете, преди Еми да, учебната трябва година. да стане. Не, проблемът е, че тя ги имаше минималния брой. Едно дете да са взели отпуск, които са го преместили и затова време. Да. Иначе нямаше да стигне това предложение. Няма. Това може да се случва. Това да норматива. Ами тя пада бройката под 10. На база решение на Общински съвет това отива в инспектората. И на практика то няма Едно чудо е после, що не си го подал на време. Чакай да видиш. Да не ти се случва. Приемаме го. 18-та точка е за детска градина здраве зона Митрополия. Групата с завишен брой деца. На предишните, които бяха. Те тук са 27, 28, 28. Да. Става. Ами това е проблемът, че го последно директорите, сега Валя Велкова може да каже, последно директорите не знаят тази бройка на тези деца, колко ще запишат, колко. Ами ти не знаеш нищо. До 25-ти с образеца всеки може да ти изиграе номер. Защото дебнем един друг. Там, където малко децата. И така, детска градина.